Пътят с Исус Христос наистина е труден. И наистина са малцина, които го намират и го следват. И наистина пътят към забвение, към погибел е широк и са мнозина тези, които ходят по него. Ако сте били с Исус и сте се отказали от Него, върнете се при Него. Защото тези блага, това удоволствие, което дявола предлага в този свят, е мимолетно и няма да доведе до нищо добро. Пътят си с Исус може да е труден, но си заслужава, защото цената, която плащаме в момента, за да вървим с Него, е нищо в сравнение с това, което ще получим. Нищо. Той ще ни даде нещо много по-голямо на тези, които удържат до край, тези, които издържат до край с Него, пребъдва ги в Него и Той в тях. Дявол е направил да изглежда така, че Исус е лошия. Когато човек е с дявола, така да се каже, в този свят почва да му върви. Почва да има пари, да има плътски удоволствия и така нататък. Но това е временно и не се знае в кой момент дявола ще дръпне шалтера, все пак, защото дявол не иска да ни даде живот. Той иска да ни погуби и да ни прати в ада. Просто праща една примка, праща една стръв, с която хваща хората, за да ги погуби. Докато Исус си казва истината и дава абсолютно ясни напътствия как да се стигне в Неговото царство. Казва какво ще бъде, как ще бъде, но също така дава и пълната си подкрепа на тези, които го следват от сърце. Затова е по-добре да се следва Исус, дори да е трудно в този момент, дори да е трудно в този живот. Защото поне живота с Исус е истински. И Исус дава истински неща, които не могат да се купят с пари. Това са любов, радост, мир, плодовете на духа. Това е. Живота с Исус е много по-добър. Дори той да изглежда по-малък и не толкова добър, колкото онзи. Но всъщност това е така изглежда отвън. Защото който слуша словата на Исус, но не ги изпълнява, е като човек, който си строи къщата на пясък. А който ги слуша и ги изпълнява, е като човек, който си строи къщата на канара. И когато дойдат водите, къщата, която е построена на канара, ще остане, а тази, която е построена на пясък, тя ще подаде и ще изчезне. Така че всичко, което строим на пясък, всичко, което строим, което не е на Исус, ще изчезне. А всичко, което строим, което е на Исус, за Исус, от любов към Него, ще остане и ще остане във вечността.